Знаете ли защо баба Марта друса? Щото февруари е къса, април е мек. Искам да благодаря на няколко от вашите съученици. Ако не бяхте днес, със сигурност щях да си направя нещо. Знам, те ще кажат, че това всичко е било една случайност, но аз не мисля така. Имаш ли нещо по-силно? Какво по-силно? Нещо за довиждане.